Господи, с тези думи
страданията, виждаше Изкупителят, виждаше с пророческия поглед този, който висна на кръста заради нас. Видя Неговата смърт, но видях Неговото възкресение. Благодарим Ти за вярата на светиите и искаме да следваме техния пример на вяра. Затова истината, че Ти си жив, че Ти си непроменен, все същият днес така ми радва и вдъхновява, защото можем да дойдем пред престола на Отца и да изложим проблемите си, нуждите си, съмненията си и да получим отговор, да получим увереност, да получим разрешение. Господи, благодарим Ти за това, че си същият, който се докосваш до болните тела. Благодарим Ти и за това, че си опазна живота на Давид и си го превел през различни изпитания, да премине през няколко операции. Молим се за него да бъде възстановен напълно. Молим се и за всички други, които страдат и се борят. Молим Те, като си същия, да продължиш да показваш милост към тези, които викат осъзнали своя грях, да ги изтръгнеш от лапите на зависимостта и да ги поставиш на здравото основа. Молим Те, като си същия, да благословиш и тези, които още не са Ти познали и не разбират своето окаяно състояние. Благодарим Ти за това, че и Ти си ни показал път да достигнем с нашите най-близки хора. Молим Те за тях. Да не остава това състояние, което натъжава сърцата ни. Молим Те и за този народ, и за всичко нас, за което отнега и се молим. И очаквам Ти да се намесиш. Благодарим Ти. И отново Ти молим да отвориш умовете и сърцата ни за Твоето Свято Слово, така че да го разбираме и да можем да го приемем, да го сграбчим и да го живеем. Благослови пастор Делчо, Тарас, който ще ни говори отново тази вечер и другите да останат в сърцата ни, да произведат толкова вечен живот. Това молим в името на Исус, нашия Господ. Амин. Нека да пеем и песен 279. Аз вярвам в Христа. Това е
пастирът на Седмоградската църква Георги Желев е някъде другаде. Първомайската църква е заместена от Еврокълския град Евгений. Тракийската църква е от Емоил Петров. Пастир Дължи Атанасов е днес между нас, с което се радвам отново да чуем словото, което се намира в второ послание към Тимотей. Втора глава, 15 стих, само един стих. Нека да чуем. Второ Тимотей, втора глава, 15 стих. Старай се да се представиш одобрен пред Бога работник, който няма от какво да се срамува, като излагаш право словото на истината. Амин. Нека се молим. Небесен Баща, ние се нуждаем от Твоето помазание, нуждаем се от Твоята власт, от авторитета на Господ Исус Христос да се проповядва с сила и власт Твоето слово. И да направим компромис, а да се проповядва право словото на истина. И може ти да действаш в умовете и сърцата, да изобучаваш, да правиш, да наставяш и да ни водиш в път на святост. И да ни пропущаме целта. Да не се отклоняваме на ляво и на дясно, да търсим Тебе. Да преследваме тази прицелна точка. Затова Ти моля за старание във всеки един от нас. Да се екипираме с Твоето Слово. И то да произвежда оне стократен плод в живота на всеки един от нас. Благослови ни, помажи ни и Ти моля да въздействаш на църквата си, както тук в София, така и в цяла България и по лицето на целия свят. Благослови всички тия, които проповядват право словото на истината и дай им сили да го живеят. Благослови и църквата си. Изграждай работници. Ние се молим на Господаря Бъжета да изпрати работници и дай ни старание как да не отблъснем никой от тях, но да ги предизвикаме към служение, да бъдат ревностни за добри дела и да издигат името на Исус по лицето на целия свят. Боже, ние се нуждаем от Тебе. Недостойни сме, но молим и просим всичко в името на Исус. Амин. Преди да чуем удобрен си работник Бог, имаш награда, трябва да се положи труд и 555 говори за това колко труд е необходимо, за да бъдем с пълни слово в утро и след това има да сеем семена. 595. Thank you.
което размишлявах, но беше от 1 Коринтини 15 глава и благодарение на Бога победата ни е дадена на нас чрез Господ Исус Христос и Словото ни казва: бъдете твърди и непоколебими и призовивайте всякога Господното дело, като знаете, че трудът ви за Господа не е напразно. Аз мисля, че проповядвах право Словото на истината, но бе на много малко хора. И това, според пастира, е обичайно в София, стоянци, вечерни и идват на служба. Но ние трябва да се стараем да бъдем одобрени от Бога работници. И това старание да се проповядва право Словото на истината е от Бога чрез апостол Павел към неговото чадо Тимотей и към всички верни, които очакват и искат да бъдат поставени в това служение. И няколко стиха след този пасаж на 2 Тимотей, 2 глава, от 15 стих надолу казва по какъв начин да избягваме нещо и да се приближаваме към нещо. Да избягваме и да влагаме старание. Не става автоматично Бог да те помаже, да те благослови и без подготовка, без обучение, без старание ти да можеш да служиш на своя Господ. Необходимо е пълно посвещение. Аз спирах стихове тази зара, че ако не се отречем от себе си, не вдигнем кръста си и не следваме Господ, всеки ден или всеки час казва: вие сте недостойни да бъдете мои ученици. И когато четем текста за достойни и недостойни за Господната трапеза, имам братя, които казват, че всички сме достойни, защото сме влезнали в църква. Но Словото казва, че има някои, които вземат недостойни. И за мен, човек, който е повярвал и е преминал от смъртта в живот и е готов да плати цената да бъде ученик, да бъде работник на Господ Исус Христос, трябва да бъде точно в това достоинство, да вдигне кръста си и да следва Божието Слово или Господ Исус Христос. И в посланието към Тимотей, старай се да се представиш одобрен пред Бога работник. Много е изобличително за мен това слово, защото понякога си мисля, че важното за пастиря е да проповядва Евангелието всяка неделя, всяка среда и там, където се събираме в домашни групи, и това е функция. Но от нас се изисква да предадеме вярата си на следващото поколение. Това, което си приел от мен е при много свидетели, предай на верно човеци, които са способни да го предадат на друго. И това послание е към всички нас, които сме повярвали. Ние сме длъжни да предадем тая вяра и тая надежда на следващото поколение. Защото като погледнем назад, преди ние да повярваме, е имало верни служители. Е тая последната песен, която пяхме, е песен проведена от моя пастир Марин Марин. И има хора, които са инвестирали, които са вложили, които са старали, които са посветили, които са работили, които непрестанно са пребътвали ден и нощ и са преизобилвали Господното дело, за да стигне благата блага без до мен грешни, за да бъде сърцето ми отключено и освободено, да бъде умът ми освободен, да мога очите ми да видя Христос растен на кръста заради мен грешни. Приятели, тук в този пасаж говори за едни чисти и нечисти съдове. В 21 стих казва: ако някой очисти себе си от тези заблуждения, той ще бъде съд за почтенна употреба, осветен, полезен на стопанина, приготвен за всяко добро дело. В моя живот аз трябва да бъда винаги готов. Не мога да заспивам с греха, не мога да се удоволствам от греха, не мога да спа и да се наслаждавам на греха. Защото няма да бъда очистен, няма да бъда готов и да бъда на разположение на стопанина.
Филип чу Божия глас. Напусна едно служение и тръгна на път в пустинята, защото Духът Господен говореше там. Той беше оне чист съд за употреба. Анани, на който беше казан от Бога, който беше на улица Права, да отиде да положи ръце на Савел от Тарс. Той беше съд за прощенна употреба, готов да изпълни Божията воля. Приятели, не знам, ако сега Господ ни призове в този час, да отидем да извършим Неговата воля. Да отидем на ели коя си улица, на ели кой си адрес. И да се молим за някой, да знаем, че е бил противник, гонител на църква, убиец на свети, и да отидем да му благовестим. О, ние не можем да го простим. Словото ни казва, старай се да бъдеш оне добре работа. Да можеш да простиш на всички. Да простиш дори и на враговете си. Да простиш на тия, които ви гонят, тия, които застават срещу вас. Да простиш и на самия себе си, когато Словото казва на всички, да можеш да простиш на себе си. Старай се да бъдеш такъв добре работа. Това е към Тимотей, но и към те, брат и сестро, че в ежедневието си, сутринта, когато се събуждам, аз трябва да купнея да бъда оня работник. Осветен и очистен, готов да изпълня Божията воля. Купнеш ли желанието ми е църквата да бъде силна и мощна като армия, когато излиза с послание от Божието Слово да излезе в този свят и да пренася плод. Исус казва, ако плодовете ще ги познаете. Функцията или смисъла на една маслина е да ражда маслини, на смокини да смокини, на лозата грозде, а на християнина плод за вечен живот. И се очаква от всеки един от нас да произвежда плодове. Има различни почви, различна ситуация и Словото ни казва, че семената паднаха на пътя. Птиците ги изкълбаха. Семената паднаха на тръни. Семената паднаха на плитка почва. Но една четвърт от тия семена попаднаха на една благодатна почва, на една добра почва, която даде стократен плод. Старай се да бъдеш одобрен от Бога работник, като проповядваш право Словото на истината. Господи, на мен не ми дава да проповядвам Софийската църква. Проповядвай с живот. Проповядвай обхода, с поведение. Проповядвай всякога и на всякога. И ако трябва със Словото. Приятели, ние сме призовани не да бъдем оратори и говорители, но което прочетем, животворящия дух да го оживотвори в нас и да отидем да го занесем, да отидем да го живеем, да отидем това Слово да произвежда Бог. В ранния си християнски живот как попаднал на верни мъже и жени, които му учиха, че всеки ден трябва да чета Слово. Точно ме екипира. И това, което чета, не ми казваха да го науча на Исус, но да го живее. Да имам опитност в този живот, опитност в това изпълнение на Слово. И когато се събираме за общение, да споделяме Божието Слово, да споделяме опитности, битки, борби. И това е общение от тук. И старай се да се представиш одобрен от Бога работник. Бог ми подари служение, подари църкви, които не съм мечтал да имам. Исках да бъда проповедник, исках семейството ми да повярва всички. И купнех за хубава църква. И Бог ми подари хора. Екип, с който да работя. В момента в Първомай, последните години провеждаме ваканционни училища. В църквата на Тракия, за която тая заедно събирахме дискус и пари, също се организират ваканционни училища. Ходим и в Ахматово, ромска църква, също организираме ваканционни училища. И знаете ли си какво става? 28 човека имам доброволци. 28 човека, които се посвещават една седмица, взимат си отпуска, да служим на децата. Има обучение чрез Божието Слово, има игри, има ръчен труд,
всеки ден има анализ на тия съработници, как е преминало, какво са научили децата. И във всичко това, аз като пастир съм поставен да имам пълно старание, екипа от хора да се обучава и да се старае, да бъде пример на следващото поколение на децата. И много е вълнуващо, когато идват наши говорители от Америка или от Англия да ми говорят, попитайте колко деца на невярващи родители ходят в тяхната църква. Това е чудо и подвиг. Невярващи деца да идват в църквата и да се обучават. И ние трябва да се стараем по всякакъв начин да произобилваме в тая Божия благодат и в това действие на Святия Дух на земята, защото апостол Павел казва, че ние ставаме съработници на Святия Дух, на всичко това, което трябва да стане на земята. И моето желание е във всяка църква, в Паломай, в Тракия, да предам служението на новите хора, на младите. Преди две години имах мъже стражанти или проповедници, които поеха църквите и аз трябваше да се смирявам, да стоя на пенката и да ги слушам. И с братска любов да им давам съвети и поучения по какъв начин, според мен, това щеше да е по-добре и как трябва да стане. И моята молитва е да растем и като екип. И това, което аз съм научил и опитно с Бога и в Божието дело, да се старая да го предам на верни човеци, които са способни да го предадат на други. Това е идеята на малката група, на малката църква и на голямата църква. Да се стараем да бъдем такива одобрени работници. И много хора завършиха богословие. Но много хора не се посветиха да бъдат работници на Божието дело. И се опитаха да поставят някакви условия. Ако нямам това, не мога да отида да служа там. Ако нямам това, не мога да отида да служа там. И знаем една ситуация, когато пророк Илия се моли. И без слово от него нямаше да падне капка дъжд или роса. И Господ говори един поток и там птиците, гарба на хравашата до храна. Оттам Господ го изпрати Сарепта Сидонска. И му каза, помислил съм за тебе. И съм наредил една вдовица да се грижи за тебе. Пророка не се оплаква, не се байка, не се дърва, не се плаша. Но слово от Господа беше дошло върху него. И Коринтия и Павел казва, бъдете твърди и непоколебими. В това, в което сте повярвали, изгледат. Пророк Илия беше такъв мъж. Той отиде и извън стените на Сарепта Сидонска една жена събираше дърва. Една вдовица казва слово. Вдовица може би като нашите майки и баби вдовици с черни дрехи. И той по дрехите, по облеклото разбираше, че е вдовица. И слово от Господа му казва, че е вдовица. И той отиде и каза, дай ми вода да пие. И тя когато тръгна да му носи водата, той каза, и зала хляб. Не искаше друго. Жената му каза, че няма. Има само една шепа брашно и съвсем малко масло. И той казва първо на мен. Пророк беше символ на пророк. И буквално символ на словото, защото пророк вътреността значи слово Божие. И когато пророка каже нещо, това беше заповед от Бога. И тая вдовица първо на него даде. И Господ снабдяваше нейната нужда, снабдяваше нуждата и на Божия служител. И аз искам да ви уверя, бъдещи мъже и жени служители на нашия Господ Исус Христос, Бог няма да бъде длъжник на нито един човек на тая земя. Тая сутрин цитирах Евангелието
че който е оставил дом, баща и майка, сина и дъщеря, заради благовестието, Господ ще му върне стократно и вечен живот. И това е словото, което ми дава кураж. Че той, който е призован от Господа, не се пазари. Защото Исус Христос става Господар на неговия живот и управлява. И Господ има начин как да задоволи моята и твоята нужда. Когато го говоря за това, някой ще каже, ей, то е добре, бе, по някакъв начин се е уредил и има осигуровки. Беше ми трудно. Миналата година проповядвах върху царете. И когато стигнах до този текст, това беше предизвикателство за мен. Как може той пророк? Как може да стигне до ситуация да бъде зависим от една бедна вдовица и да бъде в това положение? Но той се покори на Божието слово. И аз трябваше да напусна работа. И сега, когато ми предстои пенсионирането, аз губя 8 заплати, губя вероятността да се пенсионирам. Втора категория. Загубих класове, загубих някакви купони ни дават като бонуси, безплатни храни. И Господно слово беше дошло да напусна и 100% да бъда на разположение на църква. И в първия момент се борих с всичко това. Като че ли не исках да взема това решение. Това беше Божията воля. Как Господи, аз ще застана пред тая вдовица с 150 лева пенсия? Как ще застана пред сестра Гергина, която е с 205 лева пенсия? Как ще застана пред болната онкологична жена, която умира и ще разчитам на нейния десятък, на нейното дарение, аз да бъда издържан? Но когато дойде слово от Господа, ти не можеш да не се покориш. Ти стоиш и нямаш сън. Където и да ходиш, тая мисъл не обяга от ума ти. И аз се покорих. Напуснах си държавната работа, осигуровките, всичко. И църквата трябва да се грижи за мен. Тогава бях изпълнен с тая Божия благодат и благодарност, когато се смириш и се покориш на Божията воля. И когато седнеш на масата си да се храниш, и режеш от хляба, ти знаеш, че бедната вдовица, болната майка, оная жена е дала своите 20 лева десятък в църквата, за да имаш хляб ти на твоята маса, за да е платен твоя ток, за да можеш да си оправиш самите. И аз видях Божията слава. Видях как Бог действа и как Бог ще снабди всяка наша нужда. Заслужение. Приятели, старай се да бъдеш одобрен пред Бога работник. С живот, поведение и вяра, аз съм призован да бъда свидетел на следващото поколение, бъдещи проповедници и служители там в църквите, които слушат. Те трябва да виждат в мен жива вяра, упование и доверие в Бога. Че Бог е всемогъщ, всезнаещ и няма да ме остави и няма да ме забравя. Защото когато Исус се възнася, казва, дай ми със всяка власт на земята и на небето. И тъй идете и научете. И казва, като ги учите да вършат всичко това, което съм ви заповядал, и аз ще бъда с вас до свършите на века. Разбирате ли? Когато това слово гръмне в тебе, ти си предизвикан да живееш, да гориш за Господа, а не да се пазариш, не да поставиш условия, не да си вечно отлакваш, се мрънкаш, а напротив да виждаш Божията слава. И да знаеш, че всичко каквото се получава, всичко, цялото въздействие в моя и твоя живот, прослава Бога. Бог е в контрол на всичко. Няма ситуация, в която Бог да не е в контрол. Пастирът прочете отказ от книга Йов. В Сатана може да докосне и да достига до Йов до толкова, доколкото Бог му позволи. Повече не може. Ние минаваме през битки, през изпитания, но във всичко това ставаме по-твърди. И оцеляваме и продължаваме напред.
Никой не е казал, че няма да бъдем изпитани. Дори ако казваш, читайте му за голяма радост, братя мои, когато сте в разни изпитни, защото изпитанията на вашата вяра произвежда твърдост. Старай се да бъдеш одобрен пред Бога работно. Приятели, аз в 35 годишната си кариера на работа в Пловдив, на гарата, пред мен са минали стотици колеги и служители, които трябва да обучавам. И аз трябва да го науча, защото след това остава в моята смяна. И аз нося отговорност. И отговорността е колективна. Ако гласуваш за някой и се довериш, че е изпитан и е готов за работа, този човек може да направи беля. Ти трябва да направиш всичко възможно той да бъде обучен по правилния начин. Ние като вярващи сме длъжни да предадем вярата си на следващото поколение, на новите хора, на тия, които се прибавят към църква. Да бъдем посветени на, защото словото казва, да знаеш да правиш добро и да не го правиш как правиш. Да знаеш, че съседът ти е един умиращ грешник без надежда и да не отидеш да го предупредиш, да отидеш да не отидеш да му подариш благовестието, грех правиш. Ти си в една ситуация на една активна пасивност. Да знаеш, че това благовестие ще отключи вратата за царството, а ако ти го правиш, грех правиш. И ние сме служители на тая тайна на благовестието. Не вярваш, че ни го разбира. Те го четат като една думичка, но за тях не вниква никакво съдържание. Благата вест е, че има надежда за всеки един грешник. Ако повярва в кръстната смърт на нашия Господ Исус Христос, лично заради моите грехове и престъпления и неговото възкресение за моето оправдание, това е надежда за всеки един. И е поверена на мен и на теб. Старай се да бъдеш одобрен пред Бога работа. Има хора, които на работното си место са като стълбове, като скали, които всеки един работодател иска да ги има и да ги притежава. Ценни ключови хора. А представете ли си за царството колко необходими са такива ключови служители? Верни на своя Господ. Които влагат всяко старание да бъдат одобрени работници пред Бога. Моето желание е да бъдем предизвикани към едно такова служение. Защото жертвата е изобилна, работниците са малко. И ние трябва да се молим на Господаря на жертвата. И когато се молим на този Господар на жертвата да изпрати работници, ние трябва да им предадем това, което сме получили и това, което ще следва в тяхния живот. Да бъдат работници за Негова слава. Да не бъдат имитатори, да не бъдат хора само, които да оправдават местата си. И който следващия стих, не вземе кръста си и не върви след мен, не е достоен за мен. Като вярващи, ако не изпълняваме Божията воля, ние не сме достойни за мен. Имаше един богат младеж, който искаше да построи църква в Тракия или някъде да стана пред Исус, учителю благи, искам да направя нещо. Пази закон. Е, всичко това съм опазвал. Исус не го кандърдистваш и не го молиш. Но буквално сложи пръст на сърцето му и каза, иди продай той, това е мани, където имаш той имот. И тогава е лайната последва. Не можеше да дигне кръста си да последва Исус. Имаше бизнес, имаше нещо, което го привличаше. Имаше талавера, която го удовлетворяваше. Имаше любов към света и наслада към този свят. Той няма нужда от спасител. На него му беше хубаво в този свят. Приятели, има много примери от Божието Слово за едни, които следваха, а други, които упадаха. Едно искам да ви кажа, че когато предизвикваме хора към служение, не трябва да им обещаваме лесен начин на живота.
Или пък едно просперитетно благовестие. Ако си вярваш, нещата ще ти се уредят. Ако си вярваш, това ще бъде осигурено. Напротив, ние ще преминаваме през огнена и степня, но Господ няма да остане длъжник и ще бъде с нас през всякаква битка, през която ще преминем. Той ни обещава, че ще бъде с нас. Моето желание да има много работници на Божията ни и да излезем, защото тук в София може да има много работни места и много възможности за работа, но в провинцията и по селата хората се оплакват, че няма никаква работа, а на Божията ни има много работа. И на всеки един се дава шанс и възможност да бъде служител и да бъде посветен на това служение. Старай се да се представиш одобрен пред Бога работа. А още по-силно е да бъдеш слуга Господен. Да ти каже добри и верни слугове, ела в радостта на Господаря си. Ех се помогна. Боже, моля те да ни изобличиш и да ни говориш. Много често се оправдаваме, че нещо не липсва, че нещо не възпира, че нещо не пречи. Но ти си ни дал всичко за живота и за благочестието. Ти си ни дал ресурсите, ти си ни дал братството и църквата, ти си ни дал духа си. От нас се иска да бъдем верни. От нас се иска да положим всяко старание и усърдие. Да те прославим в този объркан свят. Да не даваме възможност на противника да попули. Но напротив, ангелите искат да надикнат в тая тайна на благовестието, която ние сме преживяли и си не поставил служители на нея. Благослови Господи църквата си. Ето, ние се нуждаем от Твоя призив. Ние се нуждаем от Тебе, от Твоя дух да бъдем изпратени. Ние се нуждаем да бъдем изпълнени с Твоя дух и да няма сила, която да не спре. Да отидем и да бъдем свидетели за Тебе. Господи, аз те моля за църквата в София. Тук има такъв потенциал, толкова млади хора, толкова мъже и жени. Боже, ти имаш специални твои съдове избрани за почтенна употреба. Предизвикай ги, Татко, да разпалват дарбите и талантите, с които си ги обяха. Нека един друг да разпознаят специалното служение за всеки един. И никой да не се възпира, но напротив, да дава пример. Един друг да бъде пример на това посвещение и служение. Господи, нека във всяка част на България да има евангелски църкви, които да ти прославят. Защото ти си цар на царете и Господ на господарите. За тебе няма православна католици и евангелски християни. Но има твои чеда и противници. Затова те моля ти да благословиш това събрание и да ни изпратиш заради името на Исус. Амин.
гледаме на пътища, Бог работи. Може би изглежда бавно, може би не виждаме плодовете веднага, минава време, но ние сме предизвикани да бъдем старателни в споделяне на благовестието. Спомням си 1978 година, току-що повярвал в последните години от казармата и последните два месеца бяхме разпределени публикации преди да излеземе есента, може би септември или октомври, се оказа в Първомай да прибираме плодове зеленчуци и тъй като имаше една малка домашна група, не би казал, че дори домашна църква в квартал Дебър на Първомай, и с които част от хората ми бяха далечни роднини, посещава църквите една млада жена, която е пред нас днеска, изпълнена с любов към един приятел на Белчо, и казва, като отидеш в София и започнеш да учиш, непременно да го намериш в Полуричния железопътен институт, беше и той е там да му говори за Бога. И аз не си спомням какво съм казал, намерих го, знам, че е носа, да мисля, че е носих и му дадох. И това минаха 12 или 13 години. Тогава, 91-та Делчо свидетелстваше, че Бог го е срещнал и упомянал, но един дълъг процес на работа на Божия Дух. И много хора са действали в тази посока и най-вече Святия Дух, за да стигне до този момент да ни насърчава нас и да ни предизвиква по този начин. Нека Бог да благослови някакво служение в квартал Тракия, в Пловдив, той е голям град, както той е за 80 хиляди жители има в квартал Тракия, която няма евангелска църква. Така че тя да се разрасне и това място, за което те събират пари и от нея да стане тясно в най-близко бъдеще, да е по-голямо. И се надяваме пак да ви помогнем, каквото можем. Служението в Първомай и по селата и другите служения, които имат с ромско общество, с ограмотяване, Бог да разширява пределите ви. Преди да завършим с песен
втори цикъл на срещи между църквите, в които участват младежи от църквите, от нашата църква, от църквата Христо Ботев и другия най-близка църква в София. Те канят свои приятели да участват в игрите и след това, след всяка среща, има споделяне на благовестието и един от играчите, християни, споделя, дава своето свидетелство пред другите. Така че и този интересен начин за благовестие може да се използва. И да благодарим на Бога за тази свобода, която имаме да го правим в различните области. В спорта, в изкуството, на работа, на всякъде. Обидно чао да отружени на песен. Песен 517, с което ще завършим нашето служение. Сега и през великата вечност. Амин. Амин.